Една бира. Тествам софтуер от 6 години. Съответно, пия от 5. Като IT специалист открих, че хората виждат нещата по различен начин. Програмистите виждат чашата наполовина пълна, менеджерите виждат наполовина празна, а добрият QA знае, че тя е 2 пъти по-голяма, отколкото трябва да бъде. И не спира да тества. Още една бира, моля. ,5 бири. Две бири. -2 бири. 0,1 бира. 8 см бира. 0 бири. Зайче! От създателите на QA бирата в България. QA Challenge Accepted. Ако и вие обичате да тествате, елате на едно различно събитие, посветено на софтуерно тестване и QA. 26 март. Интерекспо център. Ще си говорим и за автоматизация. 256 бири. 257 бири. 258 бири.